Не, исках да сме домакин, но явно това... Няма, без значение, нямах претенции към отбор, но жребият отреди друго нещо, така че трябва да приемаме това, кое е съдбата, която ми е поднесла и ще играем в Благоевград. Тежът ли ще е матч? Естествено, че матч е такъв, какъвто си го направиш. Надявам се да си го направим лек, за да излезем крайни победители от този матч. Изглеждаш щастлив, че се разминахте с Литва? Не. Аз вече казах, че желанието ми беше друго да сме домакин, пък няма значение какъв отбор. Жребия така отредил да не се паднем на този етап с Литекс, така че... Мяташ ли, че вие сте най-сериозните кандидати за финал? Ами аз мисля, че напоследък вече силите в българското първенство така са поизравнени и се надявам да станат така интересни за бой, пък нека по-добрия стигне на финал.